Аз говоря английски. Ще чуете 5 изречения на български език. След всяко едно от тях ще има интервал, в който ще имате време да помислите как бихте го формулирали на английски език. След края на паузата ще чуете и видите изречението, преведено на английски за проверка. Първо изречение. Слуховете не са верни. Превод. The rumors aren't true. The rumors aren't true. Второ изречение. Очевидно, стореното от управителя не беше справедливо спрямо работниците. Превод. Obviously, what the manager did was not fair to the workers. Obviously, what the manager did was not fair to the workers. Трето изречение. Тази риза подчертава цвета на очите ти. Превод. This shirt accentuates the color of your eyes. This shirt accentuates the color of your eyes. Четвърто изречение. Някои неща в живота са неизбежни. Превод. Some things in life are inevitable. Some things in life are inevitable. И последното, пето изречение. Той изглеждаше доста спокоен по време на речта си. Превод. He seemed quite calm during his speech. He seemed quite calm during his speech.